ваши съотборници. Така един, може би, емоционален момент за вас. Безспорно. Безспорно. Какво така на първо четене идва вашето съзнание от това време, от тези години на футбола? Ами кое е нещо? Нещо е, че първо срещата е много добра. Поздравявам инициаторите на това нещо. Защото тук, както вече известно, се събраха три поколения. Де-факто предишните две станаха европейски, а пък ние сме последният отбор, който завоюва вице-европейска титла. Аз тогава имах удоволствие да бъда капитан и голмайстор на европейското. Едно страхотно изживяване с страхотни отбори, които ние побеждавахме. Това число беха и Шотландия, и Англия на полуфинал. И накрая загубихме едно, така мога да кажа, безславно с Югославия, тъй като ние преди това в една контрола в Перник буквално ги разбихме, бихме ги 6 на 1. Така че загубихме по най-нелепия начин. Спомените за тогава са уникални. И така с носталгия сега си разказваме някои от случките, защото и нашия тренер Гриша Петков, който аз лично уважавам безкрайно. Така си разказахме някои от случките с носталгия, със сълзи на очите и така. Кажете и на нас, така какво си казахте сега, за кое първо нещо си припомнихте, нещо от съблекаването или пък след матч? Ами, спомените са много. Особено когато влезахме в четворката с сериозни отбори като Шотландия, като Англия, като Полша. Ние ги бихме убедително. И поради тази причина играхме и на финал. Сега обаче малко съм развълнуван, защото аз като човек, който се занимава с футбол, вода родния си клуб Марица. Виждам, че разликата е очевадеща. Много сериозни така пропуски има в младото поколение и това ме навежда на мисълта, че нищо добро не начака. Тъй като тези, които сме на масата, почти всички се занимават с футбол и всички споделят едно и също мнение и това нещо не е добро в общи линии. Да, виждам, назазяват ви се очите, когато говорите за тези неща. Разликата в момента е доста огромна между поколенията. Видяхме юношите как се представяха на форумите, за които се класираха или се бореха да се класират. Така, какво трябва да се направи? Кой трябва да поема отговорността? И още и вие сега в Марица се сблъскате с толкова много трудности. Как човек остава до последно в тези моменти? Ами, аз искам да кажа, че на нашата маса присъства Ванцата, тъй наречен Ванцата, който беше един от треньорите на една от трите полуинтернатни паралелки в Пловдив, Ботев Пловдив. Аз бях в Марица Пловдив, в същото време имаше и Локомотив полуинтернатна паралелка. Значи, за тези футболисти, които бяха в трите полуинтернатни паралелки, доколкото имам информация, тя е почти сигурна, 28 човека са играли за всички национални гарнитури на България. Последствие играха в А група, в Б група и по чужбина, разбира се. Значи за мен, тъй като ръководя цял футболен клуб Марица, като спортен директор и тренер на първи отбор, мога да кажа, че за мен важното е и ако това нещо не се направи в близко време, нищо добро няма да начака. То именно е да се върнат с много по най-бързия начин футболните паралелки. Значи това нещо през времето доказваше, че носи успехи. Ние в прехода на демокрацията всичко това нещо се затри. Сега виждаме някакви частни клубове, които до нищо добро не водят, а именно футболисти, които станат юноши старши възраст и след това всичко се разпилява с лека ръка и де-факто нищо не се случва. Затова аз лично горещо препоръчвам на Футболния съюз и на футболните хора в България да се обединим около тази идея, защото тя е печеливша и тя е в бъдеще и в минало
в миналото по-точно е носила страхотни успехи, а пък аз като човек, който имах удоволствие да хода на специализации в Леверкузен и по други държави, всичко, този голям опит, това всичко се взема от нас. Те в момента го практикуват с пълна сила, а ние всичко това нещо го закрихме. И мисля, че точно тук е разковничето, тъй като това коментирахме на масата. Щом в град Пловдив няма сериозни футболисти за национален отбор, значи в България е много зле. Тъй като в минало време, знаете кои хора са излезли от Пловдив за национален отбор и така нататък. И аз много бих се гордял с факта, ако това нещо се възобнови и най-вече се случи. Да могат младите футболисти да водят едно целенасочено обучение футболно, независимо от това, че повечето от родителите в момента акцентират на образованието, което е неразривна част от футболната игра, образованието и спорта винаги са били ръка за ръка, така че това е моето мнение, не само мое, на много доста хора, които практикуват професията футбол в България. В живота обикновено гледната точка е определяща. Какъв бе футбола преди? Как се промени, как се измени, как го възприемат днес футболистите, с които вие работите, това, което виждате на Запад и въобще в другите страни? Какво може да ни кажете в тази насока? Много ли се промени футбола? Навлязоха и технологии, въобще различно е? Футбола са най-вече мога да кажа, че през годините се промени най-вече в заплащането, тъй като доста от клубовете имаме професионални футболисти и взимат сериозни пари, за разлика от обикновените български хора. Но това нещо няма как да стои в страни, тъй като ние сме членка на Европейския съюз. Но нещо, за което аз така болея, че по мое време аз играех на пълни стадиони от порядъка на 65-70 хиляди човека. Спомням си момента, в който Левски ходихме в провинцията, в Пловдив, в Стара Загора, независимо къде е в България. Стадионите беха 2-3 часа преди матча пълни, нямаше полиция, нямаше подобни агитки, нямаше такова стъпновение на фенове. Беше един празник, докато сега ставаме свидетели на съвсем други неща. Те са взети естествено от хората, които играят в големите европейски футболни държави. Най-лошото е, че ние взимаме негатива, хубавите неща се остават на заден план. И ако ми позволите да използвам случай, аз бих дал една препоръка към младите футболисти, защото те повече разчитат на компютрите и на готовите неща, които четат в интернет и по този начин провеждат тренировката. Това не води до никакъв успех и до нищо добро в бъдеще време. Както вече казах, аз съм за футболни паралелки и този паралел, който вие искате да направя с тогавашните футболисти, ние просто играехме за самата игра. Защото обичахме футбола и нямаше сила, която да не спре да ходим на стадиона. Докато сега, ако им закъснееш една и две заплати, почват бойкот и не ходят на тренировки, бойкотират, независимо кой е тренера. Само ще ви дам един пример, когато ние 2 години поред елиминирахме шампиона на Федерална република Германия Штутгарт. И мисля, че тогавашният министър Димитър Стоянов, който беше изключителна личност, не само той, и Ангел Карлов, и Иван Димитров, и Лазаров, и Стоян Хранов. Това са хора, с които ни бяха обещали, казвам го в шеговита форма, една целева награда от 80 лева и ни подариха по един часовник. Електронен, това беше страшна награда. 3 месеца ние чакаме те 80 лева целева награда. И никой не казваше гък. И въпросът, който вие сега ми задавате, как виждам нещата преди и сега. Ако сега чакат на 80 лева, те не само в футбола ще бойкотират, те ще спрат да играят. И затова ви казвам, че ние играехме за самата игра, докато сега нещата всеки гледа да си напълни джоба, не го интересува, че на стадиона ходят по 1500 човек. И
Те са много нещата. Едва ли сега в този ни разговор мога да нафърлям всичко, което така ми е в главата, което съм преживял за тези 35 години. Но същинското си остава това, че играехме на пълни трибуни, играхме по чужбина и носихме много така щастие и радост на хората. Така и като за финал отново да ви върнем. Кой беше най-сладкият гол тогава? Какво ви каза треньора в някакъв момент? Нещо, което така остава в спомените? Най-сладкият гол едва ли мога да го кажа, но ако трябва да съм традиционен, беха головете срещу ЦСКА, тъй като аз излезах лош пророк, тъй като ние 6 пъти поред ги биехме по наше време. Сега те не го върнаха тъпкано. 9 Левски най-голямата. Така, 8 пъти поред ги бихме и така нататък. Сега Стойчо Младенов не го връща тъпкано. И това е точно поради този факт, че сегашните футболисти не оценяват най-малко чужденците за какво име става въпрос, когато се чуе Левски. Естествено, и други голове имам, които съм вкарвал така в моята футболна кариера, които са ми носили голямо удоволствие, както на мен, така и на хилядите привърженици, но сега точно не мога да фиксирам и да канализирам точно, но ако трябва да обобща, най-вече срещу ЦСКА ми бяха така най-сладки, най-добри головите. За финал едно коледно пожелание за нашите зрители и за всички, които обичат спорта и футбола в частност. Значи аз имам особени симпатии към Канал 3. Пожелавам успех както на вас, на вашия екип, така и на всичките мои колеги. Най-вече да са живи и здрави, както те, така и семействата им. И им пожелавам едни весели коледни и новогодишни празници. И дай Боже в бъдеще време така да се срещаме по такива случаи. Мисля, че по-добро нещо от това няма. Желая успех на всички. И здраве, и късмет. Благодаря ви. И аз благодаря.